Добър вечер, уважаеми зрители на предаването Кота Спор за втори път тази вечер. Този път след победата на Левски над Берое с 1-0 в Стара Загора. Личното мнение е, че успехът на сините е напълно заслужен. През всичките 90 минути доминираха къде е в по-голяма, къде е в по-малка степен. Така или иначе, аз лично не помня тимът на Берое да имаше опасно положение пред вратата на Пламен Андреев. Мисля, че нямат точен удар в вратата на младия страж, което е достатъчно красноречиво за това, че Левски напълно заслужен се тръгва от Стара Загора с 3 точки. Така при изравняване на двубоите, защото все още Левски е с мачове по-малко спрямо останалите отбори от първа лига. При изравняване на мачовете и естествено при победи на водения от Станимир Стоилов тим, ще има възможност да изпреварят Лудогорец. Нещо, което до съвсем скоро, или да го кажем, до преди поемането на тима от Стоилов, беше на практика немислимо. Сега обаче вече има два отбора пред шампионите и със съвсем реална възможност Левски да направи същото. Изключително важна победа за Левски по няколко причини. Първо, както и Станимир Стоилов изрази опасения, че след по-дълги прекъсвания за националните отбори е възможно да има малко по-лежерно поведение. Такова лично аз не видях. Напротив, струва ми се, че футболистите бяха изключително концентрирани, изключително мотивирани, искащи победата от първата до последната минута и в крайна сметка я постигнаха. Второ, беше много важно да се затвърди успеха от предния кръг над ЦСКА София, защото общо взето, ако днес не бяха спечелени трите точки, малко щяха да олекнат пък спечелените срещу тима, който играе на стадион Българска армия. Сините в крайна сметка се свършиха своята работа, възходът продължава. И конкретно в този матч малко розови краски сипваш, но... Нещо. Кажи. Не знам, не съм много съгласен с теб, честно ти кажа, но всеки си има право на мнение. Добре, кажи, ти каза, че доминира и целият матч. Аз не видях точно доминация в целият матч. Определен период имаше. Казах, къде в по-голяма, къде в по-малка степен. Има и по-класни играчи, разбира се, Левски. Но на няколко момента се пропукахте. Значи, Берое не беше толкова безобиден, колкото се опитваш да го покажеш. Когато питаха момчета, понатиснаха ви, създадаха няколко положения. И не беше лесен матч, така си мисля. Не, в никакъв случай не казвам лесен. В никакъв случай... Някъде чули да кажа лесен матч? Да, но така да изглежда. И самото цифрово изражение е 1-0. Иначе е безспорно много важна е цена. Победа, още повече че се вижда вече... Показателно, че никак не е бил лесен матча. Казвам само, че в нито... Поне аз така го видях, че Левски в нито един момент не изпусна контрола върху матча. Е, контрола не, но казахте, на някакъв път се пропукахте, за много чудване дори. Имаш така освободени пространства, особено халфовата линия. Отзад бяха така по-концентрирани. Не изброявам се индивидуални грешки. Допуснете някои индивидуални грешки, които позволиха на Беройци да атакуват по-сериозно. Пак казвам, то не е някаква новина. Млад отбор все още има къде да расте, да се сработва. Освен това, гола дойде малко така полуслучайно. Но както да е, победа се победа. Няма какво да се да изброяваме. Аз лично искам да отбележа... Гола дойде в третата минута, Берое имаше цял матч да изравни поне, но не може, така че край. Искам лично да отбележа играта на Роналдо. За пръв път, откакто е в Левски, на мен ми хареса много повече, отколкото Уелтън. 90 минути се бори, беше изключително активен. И в нападение, и в защита, сновеше постоянно. Не даваше секунда спокойствие на защитниците на Берое. Изключително много ми хареса. За мен лично това беше най-силният матч на Роналдо, откакто беше привлечен на Герена. Дано да продължава така. Другия, който за мен игра без грешка или може би почти без грешка, Жереми Петри.
След като през седмицата поднови договора си, днеска беше истинска фурия. Дано продължаването на договора му е дошло като стимул и да продължи в същия дух. Аз за мача мисля, че долу-горе с това можем да се изчерпим, но имаше и едно друго интересно и важно събитие от днешния ден. Апелативната комисия към Българския футболен съюз отмени наказанието си за мач при закрити врата срещу Ботев Пловдив в следващия кръг, заменяйки го с затваряне на сектора, с изключение на виповите, закритите ложи. Доколкото успях да прочита, настанала е някаква суматоха в лагера от Българска армия, безпринципни решения на БФС, не знам какви решения на БФС. За мен това беше пък изключително принципно решение. Може би едно от малкото в последните години, взето от Българския футболен съюз и разните му комисии и комисийки. И тук изобщо не искам да звучи, че толерирам хвърлянето на бомбички и така нататък. Не, напротив. Според мен страхотна атмосфера може да създава и с далеч по-безопасни материали, като факли, ако щеш, като димки. Там мисля, че това не са застрашаващи здравето на хората. Неща с тях също се постига достатъчно добра атмосфера. Вижда се, че тук ми идва на ума и част от химна на Левски, между другото, за синята лавина. Че лети, че няма да се спре. Ето, Левски, освен в спортно-технически план, тук вече за приличие на изключително сериозен клуб, ползвайки се с безрезервната подкрепа на една наистина синя лавина за себе си. И в този контекст не мислиш ли, че принципното решение е плод на страх? Ама нека се страхуват. Крайно време е да почнат да се страхуват от Левски. Значи, пак те питам, принципите ли са водили решенията или страха? Значи от това... Правилно ли е страха да води решенията? Естествено, че не е правилно страха да води решенията, но пак към крайно време да почнат всички да се страхуват от Левски. Аз би казал да се респект е по-точна дума. Но от това, което чух като обяснение от шефа на апелативната комисия, те действат като съд, позовавайки се на факти и на документи. Окей, аз не мога да взема отношение, понеже не съм наблюдавал точно случаята. Не са постъпили необходимите документи, доколкото разбрах, физиотерапевта на ЦСКА София не е дал медицинско свидетелство. Също така беше казано, че още по време на мача му е предложен медицински преглед, медицинска помощ, която той е отказал. На мен лично тук вече ми е малко съмнително. Добре, се питам. Не е пожелал да се покаже раната. Не коментирам детайлите. Коментирам просто, значи взима се едно решение, след това се взима друго. Вярно? Ами за това има различни инстанции, Жоро. Съгласен съм напълно. Въпрос е, ако наистина е принципно решението, аз съм окей, супер. Но дали не е продиктувано от това, че, пак ти казвам, от един страх? Нека да е продиктувано от каквото ще. Не. Иначе не споря, че не мога да споря конкретно, не искам да влизам в детайлите. Кой е бил ударен, кой е бил не бил ударен, кой му оказа лекарска помощ. Но е факт, че Левски, освен на терена, вече се изглежда като един солиден клуб и извън терена. Затова, първо, изключителни поздравления на хората, от които зависи това, Станимир Стоилов, Наско Сираков и Иво Ивков. Трябва да разберем, че Левски трябва да бъде да размахва феномет като бухалка тогава. Той не ги размахва като бухалка. Що да ги размахва като бухалка? Така излиза от изявлението. Какво? Елате, заповядайте, господин. Ми да, поканиха ги да присъстват на мача. И прозвуча доста зловещо. Никой не е заплашвал нито БФС, нито Борислав Михайлов. Те се усеща в подтекста. Усеща се в подтекста.
призоваха ги да присъстват на стадиона, да се подкрепят отбора. Нищо лошо. Нищо лошо. За което щяха да се понесат съответните санкции по правилника на БФС. Така. Не знам дали ме разбереш колко съм ти кажа в момента. Напълно те разбирам. Аз съм за принципните решения и държа, значи не само Левски, не само Лудогорец, не само ЦСКА, не само който ще да е отбор. Спрямо всеки един отбор трябва да са принципни решенията. Естествено. Естествено. Защо? И не съм, примерно, окей, ти, аз разбирам, ти кой искаш да кажеш, че крайно време Левски да бъде взема на сериозно, според мен всеки един отбор трябва да бъде взема на сериозно. Защото ако не е така, просто знаеш. Знаеш какъв беше прецедентът от последните 10-11 години? Кой отбор беше взема на, съвсем на сериозно и другите бяха лишавани, ощетявани и така. И защо трябва да се прилага сила, за да се стига до тези? Каква сила се е приложил? Прилага се силата на това, че Левски става по-стабилен клуб, има огромна маса и някой почва да го фаща в шубе. Ами, да му мислят тия, които ги е фанал в шубе, значи сигурно има защо да ги фани в шубе. Аз предполагам, че има защо ако, да фани. Ако някой въпросен господин или въпросна организация не е направила нищо нередно, що ще я фани в шубе? От какво ще е страх? Това е вече другата страна на монетата. Може би наистина има защо да го фани някой в шубе. Значи не може определен клуб да бъде тъпкан, мачкан години наред, защото е бил слаб в определен момент от развитието си, от историята си. Не само за определен клуб, за всички клубове. Естествено, че за всички клубове, но сега ясно е, че Левски е с най-голяма фенска маса в България. Няма не съм как, съгласен с най-голямата фенска маса, но айде. Еми не знам какво съгласен, какво не си съгласен. Днес на стадиона в Стара Загора, в сектор гости, имаше повече фенове, отколкото в предходния мач на целия стадион. Добре. Само че много добре знаеш каква е ситуацията в момента с другия отбор. Квато ще да е. Е, не е квато то, ще то да е. То години наред ли? Ема, чакай сега, какви години наред сега. Аз съм виждал на вашия стадион седали под 50 човека, а не под 50 по 100. Най-висока посещаемост, средна посещаемост на мача. 100 човека седали на Герена. Е, си говорим сериозно. Еми, сериозно говорим. Не трябва да ги брим, а сега много добре знаеш, че... Плюс това в момента се фащаш като удавник за сламка, както и да е. Не се фащам за сламка. Просто за това предаване се казва Кота Спорт. Ти казва, че е най-голямата публика. Аз казвам, че не е така. Еми, хубаво, казвай си каквото искаш. Ти казваш, в крайна сметка не може Левския бъй съпоставим, за да не обидя някой от по... Айде, така сме свикнали, ай кажем, по-малките отбори. Ще го кажа обобщено. Левски не може да бъде съпоставим с Горно на Долнище. Не може. Няма как да се случи. Ако има нарушение, трябва това, да се го има. Това е клуб, с който трябва, щеш да се съобразява. Добре, ако гледате с Горно на Долнище и запалите половината терен, какво трябва да направя тогава? Да се понесем наказанието. Добре. Окей. Нека, нали за това са правилниците, за това има жалба, за това се разглежда от друга инстанция. Правилника трябва да се гледа обективно. За това се гледа от друга инстанция, другата инстанция е преценила, ето на база на доказателства, на документи, това може, това не може, това няма да се затвори целият стадион, ще се затвори сектора и до там. Добре. Окей. Тът, страхотно това е, това вече е Левски. И спортно-технически на терена, и като клуб извън терена. И пак казвам, това е благодарение на едно, наистина за мен страхотно трио, което в момента управлява Левски, Станимир Стоилов, Наско Серафков и Иво Ивков. Не ги казвам поред на заслугите, за мен и тримата имат огромен процент в това Левски да изглежда по този начин, и като отбор, и като клуб. Така трябва да се продължава. И съм убеден, че такива действия още повече консолидират синята общност, доколкото вече е възможно още повече да се консолидира, защото за мен в момента наистина Синя България е изключително сплотена. Без значение от... Убеден съм, ще има и загуби, ще има и слаби игри, може и да не се стане шампиония, много вероятно да не се стане. Може да не се защити купата на България, но пътя, по който пое отбора и клуба, е този. Дай Боже да дойдат и по-добри дни в финансово отношение. Нека, ще започнем една тема, но нека да останем за друг път. За United Group ли пак? Да, не е United Group, но може би рано ще да коментираме.
Защото нека... това ще бъде една нова крачка, която ще промени нещата. Левски поема в корено различна посока. Не е ясно посока. Как ще промени обаче. С United Group. Зад гърба, да. Ако... Става като Левски United. Ако изобщо се случи това с United Group, Май така изглежда, че ще се случи. Ти първо ще се правят анализи, кой, какво, защо, не, просто... по какъв път ще... В случай е много важна концепцията на новите собственици. Дали ще оставят левскарите да управляват Левски или те ще искат да се докарат, примерно, това казвам, някой холандец защото, или някой сърбин. Защото или Левски някой... с United Group, но без, без Мъри, без дай, Наско... Дай да спрямо тук, разбираш. Ама... Просто, защото ти казвам, че е една съвсем отделна тема и тя е доста сериозна също. Затова казвам, нека да се случи, ако се случи, тогава... Именно, именно. Ще имаме достатъчно време. В момента можем само хипотези да правим, което безмислено направим. Абсолютно. Та така, синята лавина пак лети напред.